Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в предаването "Богатствата на България", където отново ще се опитаме да засегнем някои икономически проблеми, да покажем и това какво става с най-голямото богатство на България, а именно хората, и ще ви поддържаме настроението с едно от непреходните богатства на България – народното творчество. В предното предаване, доста обстойно, се спряхме на една вече отминала новина за българските медии, а именно това, че в сърцето на Европа, в сърцето на Европейския съюз, в управляващата сграда на Европейския съюз има така наречена инсталация за всички страни от Европейския съюз. Там е изобразена и България, но е изобразена във вид на тоалетна, което някои наричат, че е турска тоалетна. Сега имаше много различни коментари. Това, което казах и предния път, това е, че това е имиджа на България, образа на България, който е създаден от управляващите през последните 20 години, тъй като те са тези, които провеждат външна политика, те са тези, които дават лицето на България пред външния свят, и те са тези, които диктуват повече или по-малко какво става в България. Тъй като отдавна ние имаме рубрика "Героите на нашето време" или "Героите на геноцида върху българския народ", това мнение на Европейския съюз съвпадна до някъде с тази наша рубрика и успяхме да я свържим заедно, т.е. до някъде да покажем ролята на управляващи, защото тези именно, които са героите на нашето време, героите на геноцида, те са същите, които създадоха и този образ на турска тоалетна на нашата държава. Защо турска? Това е малко символично, но вие знаете ролята на ДПС в българския политически и икономически живот. Аз тук ще допълня списъка на героите на геноцида върху българския народ с 3 имена. Това са министър на земеделието от квотата на ДПС, господин Мехмед Дикме, който беше в правителството на Симеон Сакскобургготски, и следващия Нихат Кабил, както и този, който го замести вече, като нямаше как след многото гафове пред Европейския съюз и пред българските фермери, Валери Цветанов, за да доунищожи, да бъде на кормилото, когато се доунищожава всъщност българското земеделие, българското животновъдство, за съжаление. Една от причините, поради което това става, е и това, за което отдавна приказваме, както и в предните 2 предавания, по-тежкия български лев, който не позволява на българското производство, включително на селско-стопанско производство, по никакъв начин да се изнася в чужбина, а всички стоки, които идват от чужбина, да са по-евтини двойно от българските произведения на животновъдството, на земеделието и както и на всичко останало. Но за сега искам да видите един хубав варненски танц, за да малко ви разсеи лошото, предполагам, или негативното впечатление от това, което до сега приказвахме, и да ви създаде настроение малко за следващите минути.
И така, към списъка на героите на геноцида върху българския народ прибавихме и 3 министри от почта на ДПС, които през последните 7-8 години спомогнаха за разгрома на нашето селско стопанство, извършиха така редица, както говорят, неправомерни заменки с горския фонд, неща, които много вероятно ще окажат много отрицателно въздействие за бъдещето на България през следващите десетилетия. Но да се върнем до чисто икономическите проблеми, какъвто беше курса на българския лев. Както споменахме миналото предаване, а и не само миналото предаване, както е историческата истина, в един момент през 1997 година стана така, че българското правителство си вкара автогол, т.е. вкара гол на българския народ, на българското производство, до толкова, доколкото правителството е самостоятелна, за съжаление, структура, която в нашия случай няма пряка връзка нито с българския народ, нито с българската икономика, а живее, твори и се размножава само за свое собствено удоволствие и просперитет. Просперитета на народа няма никакво значение за тях. Напротив, както споменаваме нееднократно, последните 20 години резултат от тяхното управление е геноциден, т.е. намаление на българския народ средно с 100 000 човека годишно. Но, значи, 1997 година изведнъж българския лев стана около двойно по-скъп, с което се отвори пътя за унищожаване на българското производство. Тоест, както може би някои от вас са чували, съм споменавал, че това, което се хваляше правителството на Иван Костов, финансова стабилност, беше нещо като стабилността в гробищата. Там, общо взето, няма новини, защото хората са починали. Цари едно такова спокойствие, подобно на финансовото спокойствие на Иван Костов. Тоест, унищоженото производство, промишлено, селско-стопанско, мърдащия едвам туризъм, всичко това не създаваха някакви особени проблеми. Но да преминем към следващата схема, която показва, че през около 2000-та година, когато нашия български лев премина към еврото, еврото беше за около не за около, а точно 1,95, което седи и до сега, а американския долар, който е световната валута, за разлика от еврото, което си е една от регионалните валути в света, тогава беше около 2,20 лева за долар. Значи тогава еврото не беше надценено и европейското производство спокойно можеше да се изнася в Европа, в всички останали страни по света, въпреки че по това време българския лев
вече благодарение на това, което беше станало 1997 година и за което приказвахме до сега, той си беше по-скъп, по-тежък и българското производство не можеше да се изнася в Европа, както и до сега не може. Но не можеше да се изнася и по света, още повече пък и по света. Защо казвам още повече? Защото в един известен период от време, 5-6 години, американския долар стана по-лек или по-точно европейската валута стана по-тежка и в 2008 година, това е схемата, която виждате в момента, в 2008 година българския лев продължава да се оценява за 1,95 за евро, но американският долар, който е световната валута, средно е около 1,40 лв. Била е 1,30 и 20, но да го приемем, че е около 1,40 лв. При което значи, европейската валута е поскъпнала с около 40-50% спрямо американския долар и е станала по-тежка. Тоест тя е в ситуацията на българския лев от 2000 година, а българския лев, благодарение на трайната, неподвижната си връзка с европейската валута, се е смъкнал още по-надолу и нашето производство просто вече не може да функционира. А сега вижте едно хубаво изпълнение на фолклорната група от село Крън, след което ще продължим. Зареках се, закълнах се, остани не да не ходя. Остани не да не ходя, остани не улюби се. Стори 2 дни, сторих 3 дни, стори ми се 3 години. Стори ми се 3 години, 3 години и 3 деня. Че пак станах да отидах, остани не улюби си. Бяла стана двори измела, сме твърлила. Че послала рогозинка за саминка. Под бял, под червен трендафил и под мораво люляче. Че легналата заспала, стоях та я гледа. Оня крака умаляха, мен ме очи заболяха. Мила ми бя да я будя, драга ми бя да я гледа. И пак реках стани стано, стани люби. И така схемата, която може да видите на екрана, показва, отново пак ще повторя, това е икономическа ситуация през 2008 година, реалната икономическа ситуация в света, Европа и България. А именно, че еврото, регионалната европейска валута, е поскъпнала спрямо долара и тези бели стрелки, които виждате насочени надолу, показват, че производствата, стоките от целия свят спокойно могат да навлизат в Европейския съюз, а червените пунктирани стрелки, които сочат нагоре, показват, че европейското производство с голяма мъка или не може да излиза на външния пазар, тъй като то губи в конкурентоспособността си от гледна точка на цени. Даже да е по-качествено, даже да е по-добро, при положение, че има 30-40% разлика в цената, която се получава от разлика в курса
на валутата, значи няма как да се получи едно трайно и проспериращо производство. Не случайно, веднага след като обявиха финансовата криза в Америка, се получи едно и такова бързо преминаване на финансовата в икономическа и то в Европа. Значи, тази официално обявена финансова криза послужи за прикритие на дългогодишните финансови трудности и икономически трудности, които изпитват европейските производства и европейските икономики, благодарение на това, че с течение на годините след 2000-та година, благодарение на икономическата война на САЩ срещу Европейския съюз, се получи едно забавяне, затрудняване на производството в Европейския съюз. А като нямаш реална икономика, като нямаш производство, почваш да разчиташ на субсидии. Това, което всъщност е една от официалните политики на Европейския съюз, но чрез субсидиите, както сте забелязали, нито в България, нито в Гърция, нито в Румъния, а даже и във Франция, не могат да се постигнат добри икономически резултати. Значи в почти всички европейски страни тази финансова криза така да оформи, отключи дългогодишните процеси на икономически трудности и на забавяне на растежа, които се забелязват в европейските икономики. Какво да кажем за българската икономика? Както я виждате на схемата, тя е много по-зле от европейската. Става дума за това, че не поради това, което твърдят, че били производства не енергоемки, че българите не работили добре и т.н. Това е поради по-тежка валута, съзнателно направена от съветниците от Световната банка и Международния валутен фонд. Т.е. те съветваха така. Българите, които управляваха през 1997 година, идващо правителство на Иван Костов, това на Стефан Софиянски, както и всички последващи, защото никой не е направил нищо за излизане от това положение. Може ли да се излезе и защо казвам, че кризата дава някакви нови възможности за излаз от това положение? Да, може. При отмяна на валутния борд, то и фиксирано положение неблагоприятно економическо веднага ще отпадне, тъй като свободният ход на валутата ще достигне до 4, 3,5, 4 до 5 лева за евро и тогава това, което приказваме и което е резултат на валутния борд, няма да се осъществява. Но е възможно също и друг вариант, значи поради това, че формално Народното събрание има право да обявява, да одобрява промяна на курса, може да се извърши девалвация. Аз ви казвах, че тази икономическа мярка е известна на много страни са я практикували, известна е в икономическата теория. Тя предизвиква по определени трудности, но в крайна сметка съживява производствата и нормалния икономически живот. А сега вижте едно изпълнение на народни певици от село Рачеш, след което ще продължим. Ergeni
така, уважаеми зрители, значи възможни са два варианта за изход от това положение. Единият вариант е чрез примахване на валутния борд и това, че тогава българската валута, благодарение на това, че няма да бъде трайно фиксирана към дадена валута, ще намери своето място чрез сравнително така да се каже, свободни операции на валутния пазар, на международната икономическа арена и тогава, въпреки че ще се изпитат с определени трудности от промяната на валутния курс, които ще разгледаме в следващото предаване, всъщност ще може българската икономика да започне да се изправя на крака. Другия вариант е, продължавайки да ползваме валутния борд, да вземат решение депутатите да променят официалния курс на, това ще го разгледаме следващия път. Единия вариант е 3,54 лева за евро, другия вариант е около 5,50, но и тези варианти също са възможни и при валутен борд, и без валутен борд, но тези са двата основни варианта, при които българската валута ще може да достигне до някакво ниво, при което българските производства ще имат шанс. Значи тогава българското селско стопанство ще може да има шанс в единия вариант в Европейския съюз. То ще може да изважда продукция, която да се раздава, да се продава в Европейския съюз, както нейната българска продукция селско-стопанска, естествено и промишлена, ще могат да завоюват или да воюват успешно за вътрешния пазар в България за стоките, които те произвеждат, защото няма да има разликата, тежестта на нереалния или по-тежкия валутен курс. А сега искам да ви пожелая живот, здраве, късмет и Бог да ви пази. До следващия път.